Аз съм Будел Увесен от Норвегия и работя тук в България в Надеждис мисия. Ние знаем и вярваме, че Бог има много голям план за България и специално за младите хора в тази страна. Ние вярваме, че младите, това са хората, които ще променят страната и които ще споделят Божия план с всички други хора в страната. И вярваме, че Бог иска да промени сърцата на всеки един човек и че Той иска ни да приличаме повече и повече на Него. И нашето сърце е да видим повече хора, които да приеме Божието сърце за нациите, за да може да се промени не само България, но околните страни и дори и страните, които са много далеч от нас. Защото Божието сърце не е само за църквата, но за обществото, за всякакви народности, всякакви сфери в живота. Бог иска да наистина да покаже славата си и царството си в всички сфери на обществото и Той иска да води нас като християни в тези места. И вярваме наистина, че Бог има голям план за тази страна и че Той ще ни води, Той ще ни покаже Неговите мечти за България. И вярваме, че Бог има план там, където има място за всеки един млад и за всеки един стар човек. Че е важно ни просто да търсим Неговото сърце и да търсим лицето Му. И Той ще ни се открие и Той ще ни покаже Неговата любов за нас лично, но и с всички хора около нас. Това е, което може да промени обстоятелствата в България. Не е пари или власт или нещо друго, но само любовта на Бог. И знаем, че мечтите на Бог за тази страна, те са много по-различни от това, което ние виждаме около нас сега. Но наистина е толкова интересно да търсим Бог и да го помолим Той да сподели Неговите мечти с нас. И когато Той ни докосва духовните очи, тогава виждаме дори с Неговите очи, разбираме, че Той обича всички хора толкова много и че Той има велик план и че ние сме част от този план. И това е привилегия. Наистина.